Здравейте, както ми познавате, аз съм Босов Христов и реших пак пошъстил. И аз съм много време, следно се. Върнах се и мисля да играем Clash Royale, ще играем Clash Clans и разни игри. Опа, хрея без искам. Добре. Ето така сме в Реал. И... Какво правим за него? В този епизод нямам нищо. Се надявам, че съм решил просто да се върна така без нищо. Така и... Следващия епизод ще е на чест опенинг. И просто... Ето така ще ви мисля, не знам дали ще ви хареса, но за сега ще правим някакви истински битки. Може би ще видя какво ще правя. Така ще го върша. Само че логин. Окей, сега си много спочнем. Аз съм в един нов план, ако искате влезне. Така. Дали? Така. Колко ще ми е добре, така. Сега съм на ялчето, кошкана, зубич, хейдей, разни игри. Които помагате вие, които искате. Намесата. Цъкам всичко, което искате. Хакове. Правим чаленджи, забравяйте. И ето пак сме тук. Плейс на Кик Алекс Попов. Добре, тук има един нов съучастник. Това е Алекс Попов. Не иска да го кикваме. Добре. Окей. Добре. Дали... Сега ще правим един батал. И да се свършим. И пък какво много? Но... Добре, вон... Опа, напада. Не пак какво се забава. Не е възможно да купи разни такива. Така. Забавам се за нас. И там виждаме аз за чужден, който ми харесва. Тук е някакъв мана, но чакам да го спрям. Тъй като виждам, че не бива добре. Фарибол. Така за малко ще Уизър да оцелее. Мисля да му наточа хубавичко мисичко. Видете кой да му натъкам и ми купите. Да. Там му наточих. Да. Браво. Добре, пускаме на кокче. Трябва да речем кокче така. Това се казва. Да, се бил тръхна стана бързо. Нека да бил на бързичко. Просто да... много това е това. И... съдем... Това... Това да се лезно избизи. Така, сега да събирам крънчеста, смъртя това. И така... Ето се фулществаме. Сега ще видите нашите тъни. Ето аз се взема. И... Тази си изграм един комбатор. Нека да ходя комбатор. Да речем малко. Така. Искам да бъде с пандик.
Naprawdę? O, jest kurde. Opa, siedzę. I tak. Wykuć. Dobra, mnie... nie chcę Aj. To jest tylko taśmą ja. Nie. To... O, kogoś tu gdzie. Dobra, będę miał. Nie wiem, to gdzie tak naprawdę. Nisko. Tak, tak. I potem kończaszkę. I potem to... Jeszcze jest bany, który bezpiecznie wulkan. Telefon kończy się sygnałem. Czekam patrzę. Łapy fajne i... Jego duży like. I... To... Jako dokonałem żywo, kiedy przyszło się. I zagram. Przecież kombatą. Myślę. Co Państwo czeka? Tyle. Dobra. What the fuck? To się bomba. Bo się nam dobra bomba. To jest tyle złot. Oj, może... Ale ja zrobiłem, a to robiłem. I się robiłem. I będę tam, bo... Dobra. Jeszcze tutaj. Nie. Teraz tego wiem? Widzę. Tak. Dobra. No ja o, jeszcze prędzej. Klasyczku. Jest kwot. No, ale są. Jeszcze szukać pak. To poprawiam. To poszukam chest opening. Tu. No, już nie gram. Ale gram gdzieś też gram, bo Legendary. To jest jeszcze epizod. To jest taka. Ale co? Nie wiem, co z kanałami. I...